piano. Aries. Evet. Haydi babo babole dekele ya, dekele ya. Haydi haydi babo babole dekele ya, dekele ya. Hadi orkestra devleti номер si minor. Hazır mıyız? Solo. Благодарим оркестра. Evet, şimdi telefondan sallayacak. Батя, дай кабелчето. Ветри ще направим. Продължина още една. До колко време ще е готов? Много скоро. Сега. Дами и господа, този поздрав е специално направен от Мечи Джамбаза. За баща ми Сабри винаги ще си в сърцето ми, татко, за най-добрия от голямо ново. Леско Крас, Овип спортен, елате ми на старта! Авела Кая Гилитаро, Мечи Джамбаза и Тало, Леско семейство от голямо ново, поздрав керава медадеске. О Сабри, о Джамбази, кай си амен крас, вип спортен. Романен ми фамилия, мастарен тумаре мосте. И Симан Будбари фамилия, капабарав тумен. Валигар на Мечи Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала Северна и Южна България. Мечици Барвало, о Сабри Джамбази, о най
sam, pusti ги nauzam, se izdigna. Ima žena kašta pala i najkrasivite deca vali garmi na meči čambaza, pak mu varmi eftino kupува, eftino prodava, viknala se verna i južna Българija. Омечи джамбаза тишунен Словак Керел на шипераве на ме даде се сабри, па ме синја думо думеште одоле си баре легендарја, тари бари голямо ново сабри джамбази, обаре думо како обаре вилесо вали гарми на мечи джамбаза, пак му варми ефтино купува, ефтино продава, викнала се верна и южна Българија. Мешунен омечи джамбаза од патрони, од тарикати, озорало, обарвало, леле има најбрзите коне. Леско Красовиц спортен, најбрзи е латеми на старта, на шиперавена, амен. Душман, душман, те шоја, душман, душман, те пабиова, душман, душман, те шоја, амаро душман, лебе пабиова. Сабри джамбази, на шипересе. Дай за водките, блате! Thank you.